Това сега хора, днешното видео ще играем с моят приятел Нарек. Нарек, кажи здрасти. Здрасти, да всички. Както го чухте, днес ще се опитаме да оцелеем колкото се може повече нощи. Ние още не сме започнали. Вау, има някой пред нас, благодаря, приятел. Но да, аз пожелавам приятно гледане. Така, окей, сега ще се опитаме да съберем малко дърво и ще се върнем, когато фара е малко по-апред. Така, окей, вече фара ни е на 3 левел. Не беше толкова. Да, ние го направихме за, може би, Една минута. 30 минути. 30 минути. 30 секунди. Маля, тук има 3 болта, защото са ги скип. Заклещих се! Нарек! Окей. Ей, револвер! Добре, аз взимам капочета. Аз мисля, че той буквално ще оцелее повечето дни, смисъл, аз ще умра на втория ден и че той ще оцелее бате 300 дни. Не се знае. Където слънците. Аз тук виждам бате хелта, как пиеш някой. Ти си с хакерския клас, бате. На 3-та минута сме. Вече сме спасили детето. Това няма как да ми кажеш, че е нормално. Нормално е за мен. Малките игри ми бъгва телефона, а пък на най-големите не ми бъгва. О! Това е нова анимация. Взима един мъртъв вълк. Аз къде имам флашлайт, не помня. Според тебе аз няма да ти избягам. Според теб са толкова слаб, че не мога да ти избягам от тебе. Ти знаеш с кой се занимаваш? Ти се занимаваш с двете прота на деня. По-скоро едното прото на деня и единия нук на деня. Знаете кой е нук. Остави го да е за. Не ми казвай колкото е слабо. Бате, остави го да се изплаши тук жената и да се тръгва. Бягай, никой не те обича. Добре. Крафтам. Кратням си. Бате. Не това! Това за какво е всъщност? Това е за храна да ни дава супа. То как се прави супа? Аз никога не съм правил супа. Събирай 3 неща, морковчета или месо и го хвърля и така. И то ние имаме много месо, айде да го свърляме направо. Не, повярвай ми, не трябва да се. Добре, аз събрах много мълкови, 5 мълкова събрах. Виж, да се готви. Дай по-горе. Виж, това не го яш, остави го и тука. И когато някой е много гладен, тогава ще го изядем, защото той ти пълни половината бате. Хвали ги тук. Ето! Сега се готви. Съм да малко храна. О, това е много яко, човек. Да, супер опната между другото. Според тебе човек като дай. Направо аз ще си я взема и така. Аз тръгвам вече да къде. Айде да спасяваме детето. Трябва да се търсим. Така Нарик е бил вълци. Вижда се. Ей, там тук, където ми ударил. О, копие. Значи, ще взема чилита, значи трябва тук 20 цветя събера. Събираме от градината на тая. Купих един булспад да мога да се пулса. Казвай колко. Сега чарнал съм го. Аз забравя за супите. Събирам мокрове. Този. Гледайте сега какво научих. Като не мърдам, му спада мерника. Аз какво се занимавам? Я бяга от тук. Защото на мен ще... Мале, какво си направил ти, бе? Ти си 7 метал, ти нормален ли си? Нарек. Ти трябва да отидеш в болница, братле. Не, скучно да играем, защото аз винаги съм някакъв спидра. Направих тортичка и месо. Мисля, че ще е много вкусна.
Може да отворих един червен, за да ги запалят. Мали! Не го приема! Тук е за грамотевиците и тук да са крим. Единственият отвор, откъдето може да влезе някой е тук. Да, има човек. Има тук шантани. Мисля да го градим и тук от капане. Затова трябва за целта обаче да имаме... Много желям. Не. Тя и си викам, че има два елена. И е тук мога ги стреляме. Първи мъртъв. Аз го бил за. Ай, стига си гладнял. Извиня. Подобрих си рекорда! 39 дни подобрих си рекорда! Моят рекорд беше от 37 дни. Омага на рекорда. Йей! Вижте на колко съм фантастик. Между другото, както знаете, аз много обичам да следя тази книга. Ето го Елена, той не се вижда в между другите. Но иначе... ще излезе снимка на екрана на самия. Виж, се опитам да се кача на мап. О! Виж ме къде съм! Виж ме къде съм! I believe I can fly. Чакай, на капаните. Айде, ела. Правилно си се ориентирал. Да, бе, тук откъде се появи? О, не пишеме вече Йоа Хънги. Яш. Мале човек, колко дни оцеляхме? 57 дни! Може ли да... вече ме ладно. Бягаме от чудовището. И двамата еднакви емоти. Вижте ни колко сме яки с нарек. Съжалявам за лекия бък. Ето, добре. Един капан ще ти дадам 4 джема. Боже. Наистина ли? Да. Айде бе! Даде ми някакъв ачивмент. Няма ги върни. Да. О, човек на 69 ден сме! Аз може би ще умра. Поне ме ги върни. Чакай. Ще ти помогна да мине нас. Да бъде дали Ох, но ме е гадно. Последния. Нарек, останява къде отиди в къщичката. За да... Ако случайно оцелея 100 дни. Не, ти ми затвори, ти в къщичката и ти го остави включен. Добре, аз имам рейга, но той много ще ми помогне. Аз ще умра от глад. Да, ще го видиш на записа, ще ти кажа. Ура, давайте. Давайте. Чао от Нарек. Чао. Окей, хора, сега трябва да продължавам сам да оцелявам. Така. Значи имам от флашлайт, няма да го правя. За 90 минути успях. Ето е анимацията.
99 дни! Чай, че помислих, че ми е паднал огъня и си стъркал.